Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на нашето детско шоу „Стани богат“. Ники Гънчев отсъства тази вечер, но ще го заместим аз, неговата асистентка Елена Сокозлиева. Уляна Мишева. Тук пари не се раздават. Днеска на това се получават много знания. Да разбирате за какво са доволни и какво са направили за вас. Участници в състезанието днес ще бъдат децата от ПГ-6, Паритет Върче, номер 15, филиал ИСО. Нека да се представят. Аз съм Рая, аз съм Балон, аз съм Надя, аз съм Христо, аз съм Надо, аз съм Сумай, аз съм Лъсян, аз съм Вики, аз съм Виглетко, аз съм Вирго, аз съм Симона, аз съм Рая, аз съм Алек, аз съм Христие, аз съм Видон, аз съм Соя, аз съм Мини, аз съм Златка. Сега е време за реклама.